Здравейте, скъпи представители! Днешното демо видео ще бъде на тема проверка и плащане на баланс в Avon On. Почивните дни вече чукат на вратата ни, при което често изпадаме в неудобна ситуация и търсим различни варианти как да заплатим своя баланс на време. Ето сега в приложението Avon On имаме тази възможност да го направим изключително лесно и бързо, но ако не знаете как, ето сега ще ви покажа. Влизаме, тук аз съм използвала един друг профил, тъй като нямам баланс на моя все още за плащане. Отиваме на меню, при което избирам моя профил. След това отиваме на информация за акаунта. От тук можем да видим наличната информация за баланса, при което избираме направи плащане и можем да прегледаме информацията, като скролнем надолу. Съответно да изберем да платим общия баланс на профила или да въведем сума по избор. Аз ще платя цялата и натискаме плати сега, като отметнем да платиме с карта, защото в приложението само това е възможно, и след като се съгласим с условията, можем ще бъдем пренасочени, за да въведем данните на нашата карта за плащане. Тук съм въвеждала произволни цифри, за това не можем да осъществим плащането, но разбрахте какъв е принципа за правене на плащане през приложението Avon On. Използвайте и другите му функционалности, за да може да бъдете в крак с новите тенденции за дигитализиране и използване на онлайн оферти. Благодаря ви и до скоро!